Здравейте всички, като гледате, аз съм PaintBG и това е първият сезон и първият епизод от Minecraft поредицата. Тя ще е някъде около 2 сезона, 3. Зависи... Просто не знам колко ще е дълга. Сега ще вземем дърво. И ще отида да потърся някакво място за живеене. Така. Играем на версия 1.8.8. Не знам защо не предпочитах на 1.8.9, защото един мой приятел, който също снима клипове, той играе на 1.8.9 и когато чупи така и ми се бъгва някакъв път, не знам само заради това, но просто така реших. И така сега ще си направя един меч на кирка. Така. И една лопата и една брадва. Така. Нека се вземем крафтинг тейбъла и да тръгваме напред. Мисля да ходя по дърветата, като маймунка. Така. О, там виждам пръстата, прекрасно. Аз трябва да намеря яйце. Така, сега ще... така, сега ще правим екстремни работи. И... Гръм. Сега нека да убием тези пръстета за храна. Така. Добре. Нека да отида пред другите. Вот, откъде се взети, бе? Така, гори. Така, си лошо. Не мога става, бе! Вода! Добре, първият епизод стана доста обичен. Добре, имам 14 свински пържолки. Сега нека да убием това прасе. И ето това отгоре. И ето тези последните. Така. Сега трудната част. Намирането на цел. Ще се наям. Там виждам. Там виждам още прасенца. Пак ще правим епични работи. Така. Къде замина ти? Матка. Как падна вътре във вода? Тук виждам зайка. Не бягай! Не бягай! Така. Що не ми пуска нещо, бе?
Пожак. Мога да го убия. Така, о, там виждам шугаркейн. Окей. Мисля да си направя каменни инструменти. Но трябва бързо да намеря овце. После ще ги правим тези каменни инструменти. Това е много трудна част, която супер много я мразя в оцеляването. О, там виждам кол, но няма да го взема. Няма да се бавя за някакъв различен. Там виждам лава. Бой. Интересно ми е какво има там, но няма. Оф, моля ви се. Овце, къде има? Ей, не. Стига да е, таман се зарадвах, че намерих по този персет. О, това пресен ме удари. О. Извинете, ако да ми се чуват копчета на клавиатурата, но просто са такива. Сега да е. Там виждам остров. Да. Ух, колко е странно. Окей, определено наспана на ужасно гаден остров. Тарзан! Оп, ще правим екстремни работи. Така. Дано тук поне някъде да има. Поне 3 само ми трябва за едно ръзе. Просто пак прилеп, къде видно. Ух, бой. Ще да падна. Тикли, не, да. Ще ги взема. Защото после ще направим ферма. И ще ми потребват. Така, нека продължим нагоре. О, това исках. Сега трябва овце. Тук доста лесно може да се намерят овце.
О, добре. Там виждам шугаркин. О, равин. Добре. О, това там е зави... Това е... как се каже то... Мисля, че там... Да, има вещици. Ужасно много. Така че... Иначе... Ясно вече... че няма да се намерим. Да, няма и дърво. Просто е прекрасно. Правя си така на временна каштурка. Съм за дърво, ужасно бърз трясен. Сега ми даде чакав чувманта. Да, трябва първо с... Той ти го дава сега, защото... Имам брада, а пък преди нямах заради това. Окей. Нямаме и кол, просто прекрасно. О, има. Какъв локер съм. Окей. Храна ще печем. Една врата. О, аз забрах, че в 1.8 в тези по-големите, как да го кажа, версии вече дават по 3 врати, а пък преди в по-малките даваха по една врата. Така, нека си направя една лопата и меч. Опа. Да се подредим малко. Солда. Сега ще сложа тук пръст. Ако дойдат зомбитата, да не щупят ръката. Аз тук ще си направя една малка... What? Окей. Без танка. Там виждам. Там. Сега как. О.
Вече имаме кол. Айрон. Какви звуци. Много ми стана гадно, че не можах да намерим овце. Сега ще чакаме докато стане ден. Мисля как се качим. Това добра мина. Отивам да изпека един чест и направя че току-що ще да кажа, че няма никой и се сетих в този момент, че имам мина. Така, 5 левел. Това не стига. Скоро няма да стане. Но ми е чудно как още бъдат. Няма. Оп. Окей. Окей. Сега мисля да си направя една каска и ще отида да потърся още да си направя цяла броня. Надявам се да не се изгубя. Да се надявам. Ето тук има още. Прекрасно. Добре. Мисля, че отгоре не трябва да ми дойде зад мен някъде. Прекрасно! Вече е ден! Изме. Така. Крипър! Така. Добре. Нека. Окей. Браво на нас. И... мисля, че... не. Това не трябваше да чукам.
Както казах, това ще е временно. Нали, тази малка барака. Сега не достига едно. И няма все още да слагам дисплей. О, дисплей. Готово. Нека се подредим малко и да тръгваме на път. Опа, печата. Така. Опа. Ще продължа търсенето на овце. Няма да не предам. Ето го е, това не трябваше. Така вече успокоих. Така вече имаме за легло. И сега само трябва да намерим къде е най-доброто място за мен, според мен да се населим. Да ям. И мисля, ето там в тази гора, някъде. Заек. Пуснем най-накрая заешко. Малки зайчета. Мисля, ето тук. На мен тук ми харесва. Шуркен. Да, тук е според мен мястото. Така. Харесва ми, защото тук ще направя едно мощи, нататък, да. Ще ходим. Така. Сега се чуя по какъв начин да го направя. Така. Окей. Оп. Айрон. Аз съм пълен. Нека да изхвърлим това. Не. Още не трябва. За въдица. Какво да изхвърлим? Това.
Окей, няма нищо повече. Така. Тук мисля да е официалното място за живеене. Така. Това не ми трябва. Опа. Така. Това не ми трябва. Ще има продължение нагоре, няма да изглежда това. Сега да сложа така се каже, въглищата там и тази вода. И през това време аз ще си разширявам, докато ми свърши кирката. Така, ще сложа честа и ще си оставя айтемите, после ще подрежем честовете, няма да ги хвърляме така, но това ще е по-нататък, когато направим повече и се развием повече. Така, чая забравих най-важното нещо да направя, именно леглото. Ето така. Окей. Леглото ще е тук. Окей. Добре. Да сложа врата. Врати. Тоест. Добре. Да слизате вътре. Мисля това е всичко за епизода. И това ще е всичко от мен. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако искате да гледате още нови мои клипове, абонирайте се и до следващия клип.